Човек, когато е в най-голяма беда, има най-голяма нужда от надежда. Ами да работиш с хора е голяма отговорност. Второ, страданието на пациента няма как да ни се отрази. Продължителността на живота най-вече се дължи на успешния менеджмент на сърдечно-съдовите заболявания. Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие сте с поредния епизод на подкаст Марица. Днес отиваме на гости в клиниката по кардиология в Университетска болница Свети Георги. Там ни очаква шефа на клиниката, професор Феди Николов, един от най-изтъкнатите кардиолози у нас. Надявам се да се получи интересен разговор, свързан не само с кардиологията, а и с вярата, изкуството и, разбира се, няма как да не засегнем и темата за медицината. Господин професор, първо ви благодаря, че ни приехте във вашия кабинет. В нашия подкаст се опитваме да направим така интересни разговори с изтъкнати наши и лекари и общественици. Затова да започнем малко нестандартно този разговор. Помага ли и доколко помага изкуството в медицината? Питам ви не напразно, защото в вашата клиника пациентите служат музика, стени са окичени с картини. Едно от първите неща, които прави впечатление, е, че до голяма степен вие вярвате в силата на изкуството. Да, в тая връзка стремежа и убеждението е, че то помага както на нашите пациенти, така и на колегите, които повечето време от живота си прекарват тук. И ако подредим нещата, разчитаме на тези универсални позитивни средства на въздействие, като музиката, която е универсална. Клиниката е озвучена с професионално, с уредба, разположени са говорители на подходящи разстояния, че така тя обемно е озвучена навсякъде, както в зали, така в коридори, в работни помещения, в административната част. И разчитаме на онази музика, която най-лесно се възприема, без думи, без слова, само инструментална. Пример, давам Шопен, изпълнение на Клайдерман, албуми на Фаусто Папети, на Андри Рио. Тази, която винаги съм сигурен, че има позитивно въздействие. Мелодични, приятни изпълнения. Някога са и тематични по Коледа, тук само коледни песни се звучат. След музиката смятам, че така като сила на въздействие, това е живописта. Затова коридорите са ни подредени, аранжирани с картини и то на импресионисти. Не е трудно разбираема по стил живопис, даже не и Пикасо, модерния му период. Моне, Ренуар, Ван Гог. Административната част има така различни по стил картини. Другото, което всъщност има като въздействие от изкуството, една библиотека, словото, възможността всеки да вземе книга от нея. Тя е достъпна за пациентите. Взими, прочети, върни с възможно богат набор от книги. И не на последно място, може би оттам трябва да започна, това е нашия параклис, който се намира... Да, точно чак да питам за него, той е съвсем близо тук до кабинета. Да, той е близо, той е за всички. Той помага много, убеден съм, защото е денонощно отворен. Мисля, че е много красив. С него високо посвещенство митрополит Николай е открит, помогнато ни изключително много от църквата. И там всичко, свещичките са безплатни, отворени през цялото денонощие, всеки може да се помоли. Даже и озвучение, той е специфична музика на моменти. И мисля, че и самия стенопис е много красив, и самия параклис е много красив.
Даже когато вратата е затворена, тя е откована желязо, тя може да се вижда, но тя никога не е затворена. Така че той е напълно достъпен. И в възможността, нали, човек да се докосне до него, също виждаме една възможност за помощ и тя е пропорционална на нуждите. Да. Това е моето наблюдение и от себе си, и от пациентите. Нали, човек, когато е в най-голяма беда, има най-голяма нужда от надежда. Вярата му дава тази надежда. И понеже така в предварителен разговор си говорихме до каква степен, това помага. Определено помага. Опитах се така да разсъждавам кога помага, в кои специалности. Сега това е вече, отиваме до научна гледна точка, но там, където има нужда, където има нужда от надежда, помага. Как помага? Друг въпрос е как помага. Но безнадежността много пречи, когато няма надежда. Депресивното състояние, отчаянието, определено, се отразява на съпротивителните сили на организма, на имунитета, ако щете. Това е една по-далечна препратка. Но този човек, който е в депресия, който е потиснат, който няма надежда, боледува много по-често. Тоест, човек винаги трябва да има перспектива. Абсолютно, да. Вече зависи от естеството на болестите, да. Но определено надеждата помага. Да сменим рязко темата преди да влезем така по-медицинската част. Вие сте активно спортуващ човек. Играете футбол. Сега няма да ви задам въпроса, който първи ми идва на ум, нали, дали феновете на Ботев или на Локов са така, с по-сериозни кардиологични проблеми, но нали, един сериозен въпрос. Доколко спорта е важен специално за болести, свързани с вашата специалност? Ами аз ще почна от моя гледна точка. Аз съм... Моята история като спортист е много дълга, в смисъл, аз не парадирам с нея, но това мога определено да кажа, че спорта много ми е помагал. Да. Това ме е такъв такан в биохимията, в организма, в метаболизма. Бил съм републикански шампион по джудо в националния отбор. Спортувал съм и футбол, и волейбол, и така нататък. Но в последствие умишлено си отказах от спортната си кариера, защото трябваше да продължа в спортната школа на ЦСКА на времето, като олимпийски надежди, като член на националния отбор по джудо. Но се отказах умишлено и избрах медицината. Но там нататък не съм късал никога със спорта, защото колкото е по-голямо интелектуалното натоварване, предизвикателствата, ежедневието на един лекар, това е ежедневие. Особено пък, ако работиш и научна работа, и следователска, както в една университетска болница, интелектуалното и психическо натоварване е много голямо. Единственият начин да се разтовариш е с спорт. Да. Да покри... Тук много чифтове маратонки съм скъсал около гребната. И то до много-много време, много години. Това е начинът да се освободиш от стрес и да си работоспособен, пълноценен. Иначе спорта за удоволствие, футбола, така беше. Имаме клуб Saturday Morning Club, тук даже има едно флагче 96. Много години с студенти, стажанти, голове. Даже се шегувахме, че сме вкарали много повече голове от Стоичков, от Ромарио, от Пеле. Да, защото на малките вратички спори много, нали? Да, носим си славата на гол майстор, но как? Не. Но там, като изчислиш, че си играл 43-40 години футбол, всяка седмица по два пъти, ти се събира 100 пъти на месец, на година. И ако вкарваш по няколко гола, те наскачат винаги 2-3 хиляди. Определено. Така е, да. На малки вратички, да не. Шегуваме се с най-изявените голмайстори. И това е място за социални контакти, ако щете по 2-3 бири след матча. С много приятели, с много така приятно време. Нямаше сезон, играехме постоянно. Даже и на Нова година традиционно играехме футбол. Но това е в рамките така на удоволствието на хобито, иначе футбола, спорта е абсолютен елемент на,
на дистрес програмата на един човек, който е много натварен. Да. Интелектуално или умствено. Сега като казахте дистрес програмата, се сетих, имате ли обяснение защо лекарската професия, особено в последно време, се превърна може би в най-стресовата? Като че винаги е била, може би. Като че имаше така преди във времето професии, които се считаха за по-стресови, но в последно време може би лекарската наистина е най-стресовата. Ами да работиш с хора е голяма отговорност. Второ, страданието на пациента няма как да ни се отрази. А трето, ние не винаги се справяме с проблема, с болестта и това няма как също да ни те депресира. И това е ежедневие. А освен това, не бих казал, че нещата са толкова подредени в здравеопазването, въпреки че има огромен ресурс за здравеопазване, но това не знам доколко помага или пречи накрая. И сега психологически не съм сигурен, но пациентите се очудват, че лекарите боледуват. Да, и ти ли си болен? Аз мен винаги съм имал резерва да споделя с някой пациент, примерно ако ти е лошо, имаш си настинал или така нататък, да кажеш, че ти има нещо. За тях лекаря няма, не трябва да боледува. А не знам дали психологически някои лекари го приемат, че са застраховани от болести. Дали това също пречи. Ако смяташ, че някак си си натиснат с болестите, но не е така. Много са причините, но професията е тежка, отговорна и няма как да не ти се отрази всичко това. Дежурства много и не знам благосъстоянието. Средната заплата на лекаря и така нататък, дали компенсира всички, защото им е много добре платени, но общо взето веднага ще цитирам господин Хампартумян, който по повод сега увеличение на средната заплата казва тя ще бъде един, който въобще не е чел за минималната заплата, тя ще бъде с 200 лева, вика, по-малко от тази на лекар. Това се цитирам него, така перифразирам го, може би сте го срещали. Звучи добре. Нали така? Да. Така беше, не си го измислям. Аз нямам претенции да знам финансовите измерения толкова на заплатите, но това го казва един специалист, т.е. на него му е ясно, че лекарската заплата не е въобще висока като средна цена в България. А добре, в тази връзка споделяте ли мнението, че което аз съм чувал на някои пъти, че ще дойде момент, когато ще има голям проблем с лекарите в България. Мисля, просто няма да ги има. Не ми се вярва. Защото университетите бълват лекари много. Конгресът по кардиология приключи вчера. На него беше поканена българка, която е към Световната здравна организация, директор комуникации. Да. Тя спомена, че в Гана на 33 милиона население има 33-ма кардиолога. 33-ма кардиолога. Това нашето мерило не е Гана, сигурно. Ама и коментарът беше, че големия брой кардиолози дали гарантира такова благосостояние, при положение, че в България сме шампиони по много сърдечно-съдови заболявания. Да. Инсулти, инфарктите пак в челото. Така че огромният ресурс, който се налива, отива в много посоки, а и самите университети имат голяма бройка продукция, така да се каже, да, грубо казано, на здравни специалисти. Като част от тях емигрират, друга част от тях са добре. Трета част пък се връщат, което означава, че на Запад става зле. А тук няма как да се абстрахираме, че България си е най-хубаво. Някъде четох, сигурно е вярно това, че може би над 50-60% от смъртността в България се дължи на сърдечно-съдови заболявания. Абсолютно. Да, 63-4%. Така, това прави ли ви вас по-значими от останалите лекари? Това може да допринася за по-високата ни заболеваемост. Защото вие излизате, как да се чувстваш много важни в тази статистика. Да, като
това, че можеш да си намериш работа, че няма да останеш гладен. Да, обаче да, но... менеджмента на проблема да. Много депресираш. Във Франция е три пъти по-нисък този процент. Да. Това е френския парадокс, сега що е така? Някой казва да е червеното вино, но не е само за това. Е, там сигурно темата е дълга и профилактика дълга. И много други неща. Еми... начин на живот, навици. Точно. Но пък е много страшна разликата. Много е страшна, да. А българският пациент му се носи славата, аз ви питам специално за вашата специалност, като доста недисциплиниран. Има ли нещо такова? В смисъл, когато е назор, започва да се лекува, почувства се добре, зарязва хапчетата. Ми има две категории. Да. Но защото наистина не са малко те, които са небрежни, не си обръщат внимание. Например, ако шофирате и видите една лампичка на автомобила да ви светне, вие се побъркате и трябва да ходите на сервис. Почвате се преценяте много повече или мерите маслото, или водата, или гумите. И общо взето тези параметри на двигателя на колата вътре вожат. Така това съм го забелязал при мъжете. Не е така да се измерите кръвното. Да. Много хора, като ги питате, имате ли кръвно? Не. И мерите ли си го? Не. За при живота си никога не го мерил. Да. Това е една фонова такава характеристика на нашите пациенти, в като има някои много загрижени. Защо е така? Може би на времето, ние живеем още по инерция на старото време, много от хората. Системите са били две. Една такава традиционна, другата професионална. Имало е работническо здравеопазване. Имало е много профилактика, грижи и някакси да. Много са грижили за тях. Сега вече това го няма. Ние трябва сами да започнем да се грижим за себе си. Така че има възможност, има профилактични прегледи, но инициативата е вече в наши ръце. И отговорността също и това, което те кара да се грижи за здравето е отговорност към семейство, деца и към собственото си оцеляване. Когато то става все по-трудно, може да загубиш работа, не си осигурен и така нататък. Трябва да си здрав тогава, се замислиш много по-често за здравето. Но не е страни, в които се справят добре с проблема, те са по-така... Живота е по-суров. Изхвърлят, ако не си конкурентен, ако не си здрав. За майчинство дават малко, за болнични малко. Ще социалната политика не е като както са свикнали някои да бъде. И трябва да оцеляваш. И възпитанието е друго, и интелектуалното ниво, може би, не знам. А сега като казахте, че скоро е приключил конгрес на кардиолозите, аз няма да ви питам нещо. Е да. Конгрес, но като цяло, вие като една общност, кардиолозите, какво си поставяте като най-сериозно предизвикателство пред вас? В смисъл да се намали смъртността? Абсолютно. Да. Ами абсолютно. Болните, всъщност, заболеваемости и смъртността, това са големите задачи. Но се насочваме и към здравия. Ама има ли начертан път? О, има програми, има програми. Да. Има даже с Софийска община, има подписан договор, чета. Има и с Министерството, има грандиозни програми. 2300 с 30%. Но... Това е добро намерение. Ами добро намерение. Ние следваме Европейско дружество, ние сме членове на Европейско дружество, борим се с всички социално значими заболявания. Идеята е и да насочим усилията си към здравите, преди да още се разболее, това е профилактиката. И полагаме усилия в това отношение много. Но пък на пациента някакси не му се иска да изпада в състояние на превенция, на болест, да мисли за болести. Много често тази философия им пречи на... Обременяваха. И пред ние се срещаме, аз в нашето ежедневие се с тежки случаи, се с... Освен това, че сме клиника стационар, нали, че тук идват по-тежко лежащи болни, но общо взето ма търсят хора, които нали, от години може да не се обажат, които закъсват. Да. Тоест, когато вече си болен, идеята за здравето е да започнем още когато не сме се разболяли. И това са национални програми, стратегии, да бъдат вкарани в законност, в ангажимент, в
да си финансово зависимо от това, ако не се грижиш или пък си здрав. Всичко това трябва да бъде обвързано с много ясна стратегия. Аз ви казах в началото на разговора, че така предпочитам да направя един човешки разговор, без да навлизаме в детайли медицински, но винаги ми е било интересно. Предполагам, че хипертонията, ако не е най-често срещаното сърдечно заболяване, е едно от най-често срещаното. Да, тя е най-често. Да, тя е най-често срещана. Да. Тя пак е 55-60%. Да, винаги ми е било интересно това заболяване ли е или е състояние, което човек рано или късно стига в един момент. Те някои пациенти питат на какво се дължи и отговаряме, че вероятно той, който каже точно етиопатогенезата, трябва да стане нобилист. Да. Тя е многофакторна, но много често и наследствена. Тоест няма как да избягаш от тая предразположеност. Може би като остарееш, пак отървани няма. Абсолютно. И това е следващия елемент, че израз и на стареене. Стареене на нашите съдове, нашето тяло. И факта, че всеки втори е хипертоник над 40-50 години. Ние правим много епидемиологични проучвания. Тук от Пловдив е към 52-3% са хипертоници. Тоест тя е почти задължителна. Да. Единственият начин да нямаш хипертония е като не си мериш кръвното, като че ли. Като не знаеш колко ти е. Вероятността е много голяма. Много голяма. И тя е във връзка с възрастта. Да. Също. Така че фактора възраст, фактора наследственост, вече употребата на сол, наднормено тегло, алкохол, обездвижване, стрес. Да. Всичко, което нас обикаля, прави така, че процента да е много висок. Винаги, когато говоря с човек като вас, специалист в дадена сфера, в областта на медицината, винаги ми е много интересно, след като толкова много приказки се изприказваха за този COVID, нали, когато бехме назор всички, в крайна сметка, след като мина време, отрази ли се това нещо във вашата сфера? Определено. Защото тогава имаше много приказки, половината казаха това са спекулации, другите казаха не, истина е. Сега като... Много е лесно така да бъде. Да. Да беше така. Да. Да беше така. Първо мряха много хора. Не, аз говоря... И то нелепо, и то с цяли фамилии, и то най-вече лекари. Тук трябва да кажем, че и лекарите, защото неизбежно те бяха с пациентите от епидемиологична гледна точка. Сещам се за цяла фамилия кардиолози. Да. Това е непосредственият ефект върху здравето и това, че се засягаше белодробната система. Нали? Белият дроб, най-вече дихателна недостатъчност, но по отношение на сърцето, картинката е много, много скрита и не е никак безобидна и дългосрочен аспект. Така че, ако създава този въпрос, какви са последиците, най-голяма степен касаят кардиолога. И има проучване, даже ние имаме такъв и проект към клиниката. Когато се правят много високо чувствителни методи, ядрено-магнитен резонанс на сърце, се установява, че над 60% се засяга сърцето. Почти не кажа задължително. И формите на проява, нали, са най-различни. Може да само ти прескача, може и сърдечна недостатъчност. То сърцето е сравнително здрав орган. Но голям е процент на засягане, слава Богу, степента не е толкова тежка при всичките. Така че постфактум ние имаме възможност да установяваме такива промени. И в момента на самото боледуване пак забелязвахме, че COVID-а никак не е безобиден. Да не оставим, че и бъбречни заболявания и други такива водят до тежки последици, но много скрит и коварен. Много скрит и коварен. И колкото се отдалечаваме от началото, толкова връзката са къса, т.е. тази непосредственост по-трудно се установява и пак казвам, методите на доказване на извън биодробното участие в COVID-а са трудни. И много са факт, определено сериозната наука ги доказва. И сега пак се повтарят ситуациите, пак има COVID-вълна. Слава Богу, нашия имунен фон. Вакцинациите, защото много хора не вярваха. Много. Да. Това е абсолютно за вярване, че ако нямаше вакцини, смъртността и броя на загиналите ще е много по-голям.
И това, че сега боледуваме от този последния вариант, много по-леко, се дължи точно на тая имунна защита. На ваксини и на приболедуване. И обратно. Едно бебенце. Знаете ли колко тежко кара COVID? Ето, моята внучка 4 дена беше на системи. Точно защото няма тази защита. Към края на разговора искам да ви питам още нещо. Мислейки за нашия разговор днес, стигнах до един извод, който нали си е само мой, но не знам дали вие го споделяте. Имам чувството, че в момента в България кардиолозите като че ли се чувстват в един омагьосен кръг и ще ви кажа защо. Защото колкото така храната, която хората ядат е по-бърза, колкото живота, който живеят е по-бърз, толкова повече така проблемите се връщат към кардиолозите. Обаче, то като че ли няма изглед храната да стане по-бавна, тя ще, може би, все по-бърза и живота ще бъде все по-бърз. Ами, аз мисля, че това са факти и те са истина. Да. И когато ги осъзнаем, ние започваме да им противодействаме. Интелигентен, само глупака не се развива, казвал Солана по друг повод. Когато осъзнаеш проблема, много хора почват път да си съдат, да търсят еко, този това екото, така да стане популярност. Обездвижване. Пушачите намалят в крайна сметка. Не. Това е една позитивна, нали, тенденция. Електронните цигари също намалят риска. Почват да бягат физически хората. Те дистрес програми. Развиват се хората. Така че, осъзнавайки цялата този патологичен кръг и безпомощност, в кавички безпомощност, почват хората да се справят и да го осъзнават и да се борят. И това не ги лишава от удоволствието, пак да се хранят добре и така нататък. А иначе, дълбоко така научно, успехите в лечението на кардиологичните заболявания водят до следващите проблеми. В смисъл, това е един такъв порочен кръг и парадокс, защото се удължава живота на болните. Това, че в България малко като че ли статистиката, това темпо не е толкова отразено, не оправдава нещата. Правилото е, че хората живеят все по-дълго и по-дълго. И хората и страните, които се справят най-добре, индустриалните се справят най-добре с сърдечно-съдовите заболявания. И по този начин удължават живота на болните. Вижте средната продължителност, на която е страна от Европейския съюз. Да. Тя е с 7-8 години по-голяма от нашата. Така е, да. И това се дължи на кардиологията до голяма степен. Но това води до болести на възрастта. Това е парадокс, че ние удължаваме живота и вече по-стареещия човек става по-болен и повече с кардиологични проблеми. Това Захари Зограв го е нарисувал в Преображенския манастир, колелото на живота. Колкото нали, по-дълго живееш, накрая повече проблеми за кардиолозите създаваш, но това всъщност не трябва да надепресираме. Да наравна, защото продължителността на живота най-вече се дължи на успешния менеджмент на сърдечно-съдовите заболявания. Защото един голям философ, лекар е казал, че човек живее толкова, колкото позволяват неговите съдове. Да. Още средата на 17 век и това е истината. И такава е статистиката. На първо място сърдечно-съдовите заболявания, на второ място е неоплазии, травматизъм. Тоест, ако не те бъс Николай не се разболееш от рак, най-голяма вероятност, 2/3 от случаите почти, 60% е да загинеш от сърдечно-съдови заболявания. И така че нашата задача
и да се справим с тях, доколкото можем. Дайте един последен въпрос да завършим позитивно. По-оптимистично. Да, вие се занимавате, нали, ясно и с много тежки случаи. Но има ли случай на пациент, който така ви е останал в съзнанието, който така на вас нещо да ви е... да ви е дал той някакъв позитивизъм, макар че е бил в много тежко състояние или просто да. Е излязъл от това състояние? Ами... младите хора, родилки и така, някакси създават ситуацията, в която напрежението е огромно и съответно можем да чувстваме някакво удовлетворение. Не, че всеки пациент, със всеки пациент ние сме като хрътки, до последно се борим. Да. Но си спомням миналата година, даже с моя приятел, професор Златимир Коларов, който е ревматолог от София. Заедно започнахме медицина на територията на Пазарджик. С него на Нова година, новогодишната вечер премина в една конферентна връзка и борбата за едно момиче, което лежа в нашата клиника. Бременна, която разви една много тежка форма на лупус, на кардиопатия, фулминантна, драматично развиваща се. И първо диагнозата ни не е лесна за кратко време, а детето, всъщност и плода, и тя бяха в критично състояние. И решението съвместно го взимахме ревматолог-кардиолог, но и с дежурния лекар тук, и с консултантите на територията на ВМИ и Пловдив. Ние постоянно бяхме в комуникация и така си изкарахме новата година. Към 12 без 10 вече се осъществи родоразрешение. Спасихме родилката. Детето, за съжаление, беше починало. Но тя отново е бременна, така че въпреки много тежкото придружаващо заболяване, тя се лекува и в чужбина в момента, колегите дават шанса, че тя може да износи втората бременност и да роди отново. И това е свързано с надежда, но най-важното е, че ние спасихме живота и това звучи точно като сюжет за един филм. Между другото, професор Коларов е председател на писателите лекари в България и така се изкушава да направим сюжет за това преживяване, но то звучи малко като художествена измислица, но то беше факт и няма как да не се радваме от този успех. И още повече, наистина, ако тя може да роди сега живо-здраво детенце, ще нарадва още повече. Всички ще бъдете кръстни. Ще бъдем щастливи. А имаме много други бремени също, които спасяваме плода и това също да направи много щастливи. И скоро идваше пак една така родилка със сърдечни заболявания. Така че има много повод за радост и надежди. И се стремим тези случаи да са много повече и да засягат повече хора. Благодарим много за този разговор. Mm-hmm. Така отвътре ми идва да ви кажа, че ви пожелавам по-малко работа. повече удоволствие. Да, дано да е така. Все пак вие сте човек, който спасява живота и дава надежда. Така че аз наистина ви благодаря, че наприехте във вашия кабинет. Всичко добро. Удоволствие беше за мен.